терористичен риск на територията на страната ни съществува, но той е част от общото предизвикателство, което всички европейски страни имат в тези трудни времена. Конкретна заплаха, свързана с конкретно замислено или подготвено терористично деяние на територията на нашата страна, не е регистрирана, няма такива данни, няма постъпвала по никакъв начин такава информация. Така че нашите действия са в отговор на повишаване готовността на всички сили, които по закон са призвани да противодействат на това явление, а не са свързани с констатиране на някаква конкретна заплаха.